Намира ли се Европа в финансов лабиринт? Какъв е изходът от банковата криза в Кипър? Ще последва ли ефектът на доминото с затъване на други страни, доскорошни отличници, като Латвия, например, и задава ли се мощен социален взрив? Отговорите ще търсим в разговор с анализатора Явор Римски. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Да, на Кипър, така нарекоха всички, този прецедент, който беше обсъден, виждаме днес продължава дискусиите в Кипърския парламент. Много интересна тема, действително. Кое е най-важното според вас до този момент? Най-важното е прецедента, който допуснаха европейските официални представители при поредния етап за справяне с дълговата криза и банкова криза в еврозоната. До сега и четирите спасителни програми за Гърция, Португалия, Ирландия и за Испанската банкова система не бяха придружени с такова налагане на данък и понасяне на тежестта от дребния вложител в съответните банкова система на съответната страна. Нарекоха кражба дори. Да, действително е кражба. Така много тежки бяха преговорите в петък вечерта и които продължиха до ранните зори на събота, с много шантаж от страна на европейските представители, в това число и на немският финансов министър Шойбле, който вчера пред репортери почти искрено заяви, че Германия не е имала идея да налага такъв данък, но в последствие стана ясно, че той е бил един от инициаторите, които са държали на 18% данък върху депозитите, нещо, което се различава драстично от все пак крайно постигнатото споразумение, и е искал този данък да даде ефект в размер на 7,5 милиарда. Доста над тия 5,8 милиарда, за които се уточниха. Много интересен е бил коментар на Кристин Лагард, ми казахте преди малко. Да, Кристин Лагард в началото на срещата е заявила, че двете най-големи банки в Гърция, в Кипър, които са и така в основата на банковата криза, трябва да понесат загуби техните вложители в тези банки в размер на 30-40%. Това е ужасяваща цифра. Така, опит за шантаж е приложил и представител на Европейската централна банка на срещата Йорк Асмусен, да отбележа, че той също е германец, който е заявил в прав текст, че ако не се постигне в петък или в събота сутринта споразумение, двете най-големи кипърски банки просто няма да отворят след понеделнишния християнски празник. И за да така засили натиска върху гръцкият президент, върху кипърския президент, който след първите намеци, че ще има ожилване на кипърските вложители, е казал, че ще напусне срещата, той пред него директно е говорил с шефа на Европейската централна банка Драги, за да му заяви, че банката трябва да се подготви, да подготви процедурите за фалита на тези две големи кипърски банки. Така че натиска върху Кипър беше много силен. Действително се стигна до някакво споразумение, което не само според руския президент Путин е много опасно, е каза много той. Опасно, да, нечестно, несправедливо, но аз лично се съмнявам, че днеска на парламентарната сесия на кипърския парламент ще бъде одобрен този план. Ще се търси до последно компромис, може би до края на седмицата, като така последните информации са, че или ще се премахне данъка върху влоговете под 100 000 евро, но според мен най-вероятният компромисен вариант е да се премахне данъка върху 20-25 000 евро най-дребните спестители, но след това означава, че останалите вложители ще трябва да понесат доста по-голямо окастряне на парите по техните сметки. Тоест, риска да стане факт една такава мярка е съвсем вероятна. Да, така ли? При положението, че или трябва да бъдат изпълнени тези условия на европейския спестителен план, или банковата система на Кипър да се срути и след това да самата държава да обяви фалит, да се окаже процедура по несъстоятелност. Така, между тези два риска, като че ли риска за понасене на известна тежест от кипърските вложители при спасяването на банковата система на страната е доста по-малък и доста по-премерен и може дори да се възприеме позитивно от финансовите пазари, които вчера бяха подложени на първоначален натиск след този безпрецедентен факт. Продължава да се коментира дали това ще бъде еднократно явление и ще засегне само кипърската банкова система. Да, защото се говори, че Европа рискува банкова паника. Реално този модел би могъл да се мултиплицира на този етап, безкрайно. Да, в началото на вчерашната търговия, в азиатските борси, в началото на Европа, голям срив имаше в Америка, особено на банковия сектор. Да, Америка също започна на червено, именно поради тези опасения, но с течение на деня нещата сякаш се поуспокоиха и повечето анализатори коментират, че за разлика от предишните кризи, които бяха около кризата в Гърция, после Португалия, Ирландия, след това с Испания и Италия,
В този случай пазарите няма да действат по интуиция какво очаква да се случи, а просто ще изчакат да видят действително какво ще се получи, какво ще е развитието, ще има ли теглене на банкови депозити от страни като Испания, Италия, Португалия, пренасочване към банки в Германия, в Швейцария, дори бягство в злато. Златото вчера отбеляза, така беше едно от печелившите инвестиции на международните пазари. И няма да действат на принципа на предположението, какво ще се случи, ще чакат реалната реакция и тогава ще реагират. Не е ли това един вид сондаж? Решението, което е било постигнато, първо много високите нива, които са били обсъждани в края на седмицата, решението, което беше постигнато, компромиса, сега предстоят преговори в парламента, най-вероятно те ще бъдат отложени, тъй като само с 20 гласа да. В 56 местния парламент разполага партията на президента. Виждаме, че все повече се облекчават мерките, които бяха коментирани в самото начало. Един сондаж на мнението не само, разбира се, и на гръцката общественост, но и сред инвеститорите и в световен план. Според мен това не е сондаж. Действително, европейските така, официални представители се опитаха да изпишат вежди в този случай, но като че ли извадиха очи, бих казал едното око. Дали ще ослепее еврозоната след това решение. Ще видим с течение на времето. Аз лично не смятам. Смятам, че все пак това ще има ограничен ефект, тъй като не трябва да забравяме, че кипърската икономика е около 18 милиарда евро, представлява едва 0,2% от брутния вътрешен продукт на еврозоната. А и там действително в банковата система нещата са несъизмерими с положението в банковите системи, дори и на закъсалите страни, продължаващи да се намират в криза, като Испания и Италия, тъй като вложителите, влоговете в кипърските банки представляват над 7 до 8 пъти повече, отколкото е реалната икономика. Средното ниво за еврозоната, за останалите страни от еврозоната е около 3,5 пъти. Така че, действително, тук имаме прекалено раздуване на банковата система, на реално раздуване, така че вложителите ще трябва да понесат негативни последици. Лошият момент е, че голяма част от загубите ще отнесат руснаците. Не трябва да забравяме, че тази помощ, която 10 милиарда, която договориха европейските представители за Кипър, няма да е достатъчна. Сигнали за това дава и президента на Кипър, който късно с нощи е провел спешен разговор с Ангела Меркел в искане на малко по-голяма финансова помощ и облегчаване на тези изисквания за налагане на данък върху влоговете, като днес се очаква втори разговор между тях. А в сряда кипърският финансов министър лети за Москва в опит да договори нова финансова помощ. При това условие просто не знам как много ще го посрещнат руските власти. Много интересно, да, на какво ще разчита. Геополитически проблем може да се окаже малката държава с население около 800-850 хиляди души. Така че картите, както се казва, са раздадени. Сега въпросът е как ще се подреди пасианса. Всъщност, основният проблем идва именно и от този модел на тази банкова система в Кипър. Това раздуване на балона се дължи на тези данъчни облекчения, именно поради които много големи финанси от Русия, главно, но и не само, става ясно. Всъщност, са инвестирани там 20 милиарда. Около 20 милиарда с още около 12 милиарда директно участие на руски компании в кипърската икономика. Предполагам, че доста сметки техни са в кипърски банки именно поради това, така че сумата, която руснаците ще понесат като загуба в рамките на 2-3 милиарда, една доста сериозна сума от тези 5,8 милиарда, може да се каже половината средства. Не трябва да се пропуска момент обаче, че подобна така банкова криза, макар и не в такава степен, имаше и в Ирландия 2010 година. Именно там, за разлика от страни като Испания, Италия, Португалия, Гърция, където дълговата криза е водеща, там проблема беше точно банковата криза. Исландия също преди години, 2008-2009 година, в разгара на световната финансова криза, претърпя подобни, се наложи да понесат загуби вложители в исландските банки. Това бяха предимно британски и холандски вложители, които обаче бяха компенсирани от своите страни. Да. В този случай не знам дали ще има такава компенсация от руска страна. Великобритания заяви, че ще гарантира вложенията на своите граждани, но това са основно пенсионери, вероятно не са чак толкова големи сумите. А когато говорим за тези милиони, милиарди руски капитали, част от които може би не са и с много изяснено потекло. Най-голям е, според мен, психологическия фактор и риска отново между
международните финансови пазари, а и вече в случая и дребните вложители в самата еврозона, да покажат нови признаци на недоверие към начините за справяне с кризата в еврозоната. Да напомним, че когато беше гръцката криза и беше първото голяма сделка по преструктурирането, т.е. обесценката на гръцкия дълг, европейските официални представители казаха, че това е еднократен акт и засяга само частния сектор в този конкретен случай и подобна обесценка няма да се направи на друго място. Може би година по-късно имаше втора такава сделка в рамките на 12 месеца отново с Гърция, която стана факт преди в края на миналата година. Сега с решението за Кипър отново европейските официални представители непрекъснато подчертават, че това е уникално, еднократен акт, но не трябва да се забравя, че тази уникалност и еднократност сякаш стана вече рецидив. Разбира се. Повечето инвеститори ще изпитват сериозно недоверие, но това ще се види, може би, в рамките на няколко седмици до няколко месеца, преди да излезат официалните данни за банковите депозити в страни като Италия и Испания. Точно. Още повече, че сега говорим за по-малки икономики, страни като Гърция и Кипър. Да. Но когато става дума за проблемите на страна като Испания, знаем в банковия сектор какво се случва там. Италия, която пък е разтресена от политическа несигурност. Там вече проблема става много сериозно. За съжаление, тази седмица, да, освен Кипър, не трябва да пропускаме Италия. В сряда ще започнат първите опити за формиране на правителство, след като по някакъв начин Пиер Луиджи Берзани, председател на Демократическата партия, която поне има мнозинство в долната камера на парламента, успя някакси да прокара за говорители на долната и горната камера негови хора, но това не е никаква гаранция, че той ще успее да формира правителство. Поне според мен е там най-вероятният изход е още ни избори. Президента Наполитано не е просто да успее да убеди останалите политически сили за нов тип правителство тип Монти, т.е. от технократи. Но с малко по-облегчени мерки. Така е, но пък от друга страна видяхме, че партията на Марио Монти спечели едва 10%, т.е. има огромно неодобрение към защото политиката, която беше. Той провеждаше много стриктна политика на сурови мерки на икономии, което действително доведе до подобрение на търговския, на бюджетния баланс на страната. Така е, но ако президента убеди партиите, тогава може би ще има много голямо недоволство от страна на гражданите. Според мен е така, с положение на, с оглед и кризата в Кипър и така новото напрежение в еврозоната като цяло, социалните вълнения, за които вие споменахте. Да, Standard & Poor's вчера направи едно такова предупреждение за социално взривоопасна ситуация в еврозоната. Да, социално взривоопасна с оглед високите нива на безработица. Все още липсата на ясни сигнали, че ще има икономически растеж през втората половина на годината, продължаващите строги мерки на икономии, които директно оказват негативно влияние върху джоба на всеки гражданин на еврозоната. Кипър след едно такова решение, ако действително се стигне до решение на така, налагане данък върху депозитите дори на хората с малки спестявания, допълнително ще задълбочи и рецесията в тази страна, която е пък така тясно свързана с Гърция. Така че действително може да има някакъв ефект на доминото, но разликата от другите кризи, които бяха през последните 5 години в еврозоната, е съществена, а именно заявената твърда позиция от страна на Европейската централна банка, начало с нейния шеф Марио Драги през лятото на миналата година, че банката е готова да направи всичко, за да съхрани еврото и еврозоната, най-вече чрез програмата, която си гласува за евентуални интервенции на дълговия пазар, ако има ново напрежение на около суверенните дългове на отделните страни. Това сякаш държи така спекулантите, които обикновено като хищници нападат болната плячка, в случая Кипър, сравнително в по-резервирано положение и смятам, че сериозният ефект на доминото, който се очакваше като първи коментари след решението за Кипър, няма да стане факт. Дано да е така. Ще видим дали ще се задействат и тези механизми, които биха могли да поемат от ръководството на Европейската централна банка. Много благодаря за този коментар. Благодаря. Анализ на Явор Римски за